Домът ми мълчи на различни езици. Аз много старателно още ги уча. Превеждам се думи, букви изписвам. Бъбрив е понякога само къпчукът. Полеглот е думът ми. Челе и знае. Ако иска да чуе, мълчи не говори. Споделят му хората всякакви тайни. Пази ги даже от Карлсон на покрива. Внимателно слушам. Не всичко разбирам. Тишината плиства, чиста покуднина. Всяка нощ ми разказват своите истини на различни езици. Затова не заспивам. Такъв е думът ми. Бъврив и безшумен. Открит и потаян. Намръщен и светъл. Сънува на руски, мълчи по-китайски. Аз го разбирам единствено в петък. С дома ми владеем различни езици, но на тях да мълча все още се уча. И няма стеди, те отдавна са лечници. На дома ми, тишината ми и на къпчук. Благодаря ти, Левиана.